Кой бе? Кой са? Дай да изпише. Де сега ще този стълба? Сигнал те зажи. Аз съм на... Страшно. Груп. Ти да има дясно. Ти че се дръпаш или да те държи? Абе, мали го това, бе, не съм му пребела стола. Не, ние за друго си говорим. Минах да те вземем. Сега ще вземе и да... Не, Тапа е Митко, последен. тапа ми от тапа почти. Владие, И задната среда. откъде ги броим? От тук и натам или оттам? Идеално за страна. Кой е? Аз ли Ти си съм? уприткото. Айде, че метам къчове. Колко му трябваше първо да дадеш на първите номера на тебе, който да каза път играчка. Още една турбичка ти за... И неговата е ясна, че фърлил управител там. Бей, как се уредиха баш колите места, видели? Да бе, кедепа двойка, бат. Може и язовира да е към Велика. Например, 20 за мене И до Галев. и 20 за Мариан. Ай, 20 за Мариан. Имаме си игра. Е, сега ще дам твоята игра. Паща ли бе? То не е паща. Първи съм аз. Още един път аз не съм видел. Ето, Кире. Кире, се оцелиш в големите риби. Изкочи играли. Се оцелиш в големите риби. Его е в големите риби. А на тебе ти трябват малки. Гръм зад врата. И само по едно време си лови една кърпа, вика да те ме окапам, вика. Една кърпа тук на врата, вика да не вземем да те окапам. Да, вика, то не е нали знаеш, вика, почвам ми така плегите, вика, че тук. Винаги 13 си. И аз 14, 16, 13. Все е едно и също. Аз ли бе? Искам този да не присъства, когато тегла. Ето. Митко е баш на рибата. Да бе, да види. Гъза да е бе. Партиящ. Другия Митко, първата. Просто тегли за всеки, който играеш. Чакай бе. Паричка, като